над гората се спусна мрак. Имаше жива душа. И ето ги, всеки ден, вампири! А, Тони! Престани вече с това. Добре сте ни дошли. Легло и закуска точно зад ъгъла. Виждаш ли отражение? Имали ли сте гости без отражение? Не! Знаем, че всички истории за вампири са само измислица и толкова. Как се казваш? Тони Томпсън. Рудолф Саквил Бак. Идваш ли с мен? Да! Аз летя! Не знам как вие смъртните изобщо вървите. Виж! Вампирска епидемия. Надушвам я отдалеч. Това е Рукани, ловецът на вампири. Грози ни опасност. Семейството ти е застрашено. Нека ви помогна. Той не е вампир. Не можем да се доверим на един смъртен. Той ми е приятел. Това е важното. Спаси ми живота. Любимата класика. Остани тук и поспи. Заето е. Оживява на екрана. Пази се от небето. Пази се на пътя. Вампири! Ще ви науча аз. Пази си шията. Чао, смъртен! Здрасти! Малкият вампир! Малкият вампир на 3D Хелоуин 2017.